кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. На отчет на изборно събрание, членовете на клуб Бела Екстрим в Петрич преизбраха досегашното си ръководство за нов управленски мандат. Това е показателно, че се е справило с поставените задачи от учни пиарът Стойчо Станоев. Председател на клуба остава Евгений Тодоров, секретар Васил Мунчев, касиер Величка Балева, почетен председател Йордан Йорданов. Освен тях, членове на управителния съвет на клуб Бела Екстрим са също Атанас Цветков, Борислав Митрев и Чавдар Сандъкчиев. Над 80% от заложените мероприятия бяха изпълнати, като много сме щастливи и хората, които участват в обиколката на Белайца, че след 2 години пауза отново да проведем това уникално за нашия район събитие, обиколката на планина Белайца. И направихме програма, календар за 2023 година, като в нея отново отбелязахме двете най-значими събития, които провеждаме. Белайца Skyrun, който ще е първата седмица на октомври месец, първия уикенд на октомври месец, и обиколката на Белайца. Сега провеждаме дискусия в социалните мрежи, дали да е малко по-рано през май или да е пак първата седмица на юни месец. Това ще го уточним допълнително. Набелязахме си такива доста пешеходни веломаршрути, като ще стартираме с зимно изкачване на връх Радомир. После предстои да отбележим рождения ден на Бела Екстрим с едно състезание също, което е доста посещавано. Хиксе Халката, където вече могат да се пробват и бегачи. Имаме си такива традиционни, като на палатки до на Белтоко с колела отиваме до там. Тази година сме заложили едно състезание в Гърция на остров Тасос, пак по колоездене, планинско и шосейно. Имаме участници, които желаят да се включат в тази надпревара. И доста е наситена програмата. Хората, даже някои остават недоволни, че някои от техните предложения не са приети, но толкова са уикендите, това е, което може да планираме. Оставате ли отворени и ориентирани към младите хора, към децата, към подрастващите, които да станат част от мероприятието, от инициативата, от живота на клуб Бела Екстрим? Да, работиме в тази насока. Поддържаме постоянно контакт с млад планинар, с Гери и Ванко. Провеждаме съвместно в Денят на земята съвместно мероприятие велопоход до Рупите и Хераклия Синтика. Опитваме се по всякакъв начин да ги привлечем и към колоезденото по-специално. Те са си пешеходци. Като имаме такива дисциплини за по-малки колоездачи в Хиксе Халката. Провеждаме такива приложно колоездене, когато имат, сме поканени от някои от училищата и ми правиме състезания. Така че опитваме се да поддържаме ентусиазма и спортния дух и на децата. Телевизия Запад остава партньор и през тази година на клуб Бела Екстрим, град Петрич. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.